Здрасти, ами точно малко преди концерта аз лично съм спокойна. Здравейте от мен. Ти как си? Много добре, както ще изглеждам чудесно. Али ти как си? В сравнение до Вики. Али как си тази? Добре. Добре, Добре, разбира се. ти ни казвай. Разбрахме, че вчера е минало страхотно, хората са танцували и се забавлявали. Да, много хубаво беше в Стара Загора. Аз се надявам всеки концерт малко по малко да надгражда емоцията, която изпитваме. Така че тук в Пловдив тази вечер очаквам още вече всички да станат на някъде по средата на концерта да танцуват. Всички наши песни, които сме написали през годините, вече 16 години сме на сцената и две от тях направихме в партньорство с оперни артисти от Българската държавна опера. Тук в Пловдив на сцената ще бъдем с Марк Фалуар. Да, дъщеря ми разводнява интервюто. Моето аклаче! Мое ли? На мен. На мое! Така, тати, памуковите облаци и вижме пак. Да, заедно с него. Той е разкошен. Много ни харесва. Дори го поканихме да участва на наш концерт в София и отново да се изяви на тези парчета, така че се надявам с него да направим едно сериозно партньорство за в бъдеще. Много е як, защото не е типичният оперен певец. Това е човек, който е работил и с поп музика, и с поп групи и има похвата и на поп певците, което е много яко. Ще видите, той супер яко импровизира, което за нас е окей. Много яко се получават нещата. Следващата неделя на 22 ноември сме във Варна, на 26 ноември сме в Русе, веднага на следващия ден, на 27 пътуваме за Силистра, след това на 28 сме в Плевен, за да отпразнуваме и рождения ден на Краси Тодоров, който е нашия пианист. И декември месец, на 4 декември сме в Пазарджик, а на 5 декември сме в Банско. И на 8 декември ще завършим всичко това с Марк, неговото участие в Joy Station в София. Концепцията ни е по време на цялото турне да заснемем най-новия ни клип, който се казва "Само аз и ти", най-новото ни парче. Имаме амбицията да го издадем в края на декември, т.е. още преди Нова година да се появи и да покаже всъщност всичко това, което сме преживели по време на турнето. А Цецо, който е нашия режисьор доста дълго време, Цветомир Матев, реши всъщност да направи нещо като кратък филм за цялото това събитие, тъй като пътува с нас, вижда ни всички черни ризи и някак си реши, че е много интересно и хората да видят какво се случва по времето на едно музикално турне. Ще го видите